Добър ден, дами и господа! Казвам се Беата Тотева. Благодаря ви, че сте тук, на този форум. Ще представя същността на комуникативните умения. Това са тези умения, които винаги се дават като критерии от работодателите при назначаването на своите служители. Има още нещо. Има една история, която се е доказала във времето. И това е, че успешните хора, в която и да е професионална сфера, са хора с силен характер и са отлични комуникатори. Защото може да притежавате огромни знания, но ако не умеете да комуникирате с останалите, те са безполезни. Цената на лошата комуникация трупа за вас загуби. Загуби на време, уважение, увереност, доверие. Загуба на клиенти, на бизнес, загуба на пари. Но, когато комуникацията е качествена, хората се чувстват добре, вършат работата си добре. Работят заедно, приемат с желание отговорности, споделят и се харесват и се уважават помежду си. Много хора смятат, че комуникативната личност се ражда такава, но това не е така. Човек търпи развитие в свой личностен план и само ако пожелае, може да надмине себе си. Харизмата е талант, който може да не бъде развит, ако човек не работи за това. Хората създават комуникацията, но и комуникацията създава хората. Формира характерите, функционализира битието и съзнанието на личността. Има много определения за това какво е комуникация. Аз ще дам най-ясното. Communicative означава готовност и воля за даване на информация и за разговаряне. Ключовите думи за пояснение на комуникативните умения са най-често размяна, обмен, съобщаване, връзка, контакт, пренасяне. Замислили ли сте се, защо някои хора са много комуникативни, а други са затворени в себе си и необщителни? Желаните резултати в деловото общуване гравитират около потребностите. Именно потребностите ни са тези, които ни правят комуникативни или затворени в себе си. Нашите потребности са свързани с това да бъдем разбирани и възприемани, да бъдем допускани, да можем да въздействаме. Тези потребности правят комуникацията при управлението на екипи, при продажбата на продукти, при лечението на хора, при преподаването на ученици. Давате ли си сметка какви комуникативни умения и качества трябва да притежавате при кандидатстването за дадена работа? Много хора смятат, че могат да комуникират, щом могат да говорят. Но комуникативните умения имат предназначение. Едно от тези умения в бизнес среда е умението да слушаме и да възприемаме. Умението за слушане е в основата на това да разбираме интересите на другите. А това е закон в бизнеса. Умението да слушаме ни дава възможност да възприемаме не само интересите, но и да знаем какво искат останалите. Умението да бъдем позитивни, да виждаме положителното около нас, е едно умение, което е свързано с нашия характер. Това, как гледаме на света, зависи от нашия характер. И една индийска поговорка казва, че ти си такъв, какъвто е твоето силно вътрешно желание. Каквото е то, такива са мечтите ти. Каквито са те, такава е волята ти. Каквато е волята ти, такива са делата ти. А каквито са делата ти, такава е съдбата ти. Уменията да самоконтролираме и демонстрираме висока емоционална интелигентност са свързани с умението да владеем себе си. Това също е едно умение, което е свързано с нашия характер. Това е да демонстрираме висока емоционална интелигентност спрямо средата, в която се намираме. Интелигентността ни зависи и се съгради съзнателно от личността. Това означава да се самопознаваме и да се мотивираме към позитивна промяна в общуване. А именно, да самоконтролираме, да бъдем търпеливи и добронамерени. Много хора смятат, че външния вид няма значение, но нашата визия влияе върху умението да представяме себе си добре. Представяме себе си добре, когато сме симпатични на останалите. Когато знаем как да говорим, когато имаме добри маниери, когато знаем езика на тялото. Това са все умения, които притежаваме, но ние трябва да се научим
с практиката и познанието на етикета. Уменията за организиране на времето са умения, които са доста пренебрегвани и са смятани за досадни. А липсата на това умение води до една единствена възможност. И тя е провал. Планирането на събитията означава чувство за дълновидност, а организирането им означава чувство за конкурентна способност. Много хора имат страхове и те са причината за трудното им комуникиране. Тези страхове най-често са когато трябва да говорим пред повече хора. Тук са нужни две умения. Умението да владеем езика на тялото и умението да убеждаваме. Страхът от аудиторията идва когато човек не е сигурен в себе си. А човек не е сигурен в себе си, когато не е подготвен. Но когато знае съдържанието на това, което иска да каже и което мисли, тогава с правилният език на тялото, с правилният тон на гласа, тогава ние можем да убедим всички, пред които говорим. Уменията да бъдем инициативни, когато работим в екип, са уменията, които трябва да притежаваме, когато не работим сами. За екипа има много какво да се каже, но ще акцентирам само върху един въпрос. И това е въпросът какъв е моят и само моят принос, за да може екипа да постигне целите си. Не какъв е, каква е моята полза, а какъв е приносът ми. Само тогава, само когато може да се отговорите на този въпрос, вие сте отличен екипен играч. Умението да разбираме коя информация е възможност за вас е много важно и то е възможно само ако ние не страдаме от интелектуална арогантност. Всичко си знам и мога. Само тогава няма да пропуснем, че птичето е кацнало на нашото рамо. Надявам се, че информацията, която съм ви дала тази вечер, е една възможност за вас. Акцентирала съм само върху най-важните и основни умения в комуникацията. Ако сте преосмислили вашите умения, може да направите план на тези, които искате да научите, за да бъдете успешни. Няма значение, не е лошо и не е срамно човек да каже, че не знае. Трябва сами да знаем и да избираме дали да бъдем комуникативни или не. Изборът е само ваш. Благодаря ви за вниманието.